through quiet nights, though miles apart. I ask the Lord for someone true, and all along He made you new. Before I saw your face, I knelt and cried, Lord, send the one to walk beside. Through every season, dark and new, He wrote this day and led me to you. I pray for you, you prayed for me, before our hearts had eyes to see. Now faith and love have found their place, two souls made one by boundless grace. I prayed for you. Through waiting years, my hope stayed near. Each whispered prayer brought heaven here. Now standing close, I see it's true. God kept His word and brought me you. The nights were long, but I still believe His promise more than I could see. Now every breath my heart knows who. I waited all my life for you. I pray for you, you pray for me, before our hearts had eyes to see. Now faith and love have found their place, two souls made one by boundless grace. I prayed for you. Every tear was not in vain, every weight was worth the pain. He wrote our story line by line and called it wholly yours and mine. I prayed for you, you prayed for me, and love became a melody. Now every vow we speak is true. God heard our hearts. I prayed for you. Отхвърлям бях от всички, но ти ме намери. Прегърна ми своята любов, татко мой. Нищо не е ценно повече от тебе. Името ти е на всяко друго име. Чрез своето име ще преместя планините. Чрез своето име ще вървя над водите. И не се страхувам от нищо зло. Ти си с мене, татко мой. Радостта ми е в теб, Исус. Аз оставям се в твоите ръце. Огъня ти да гори в мен. Жадна е душата ми за теб. Отхвърлен бях от всички, но ти ме намери. Прегърна ме с твоята любов, татко му.
сватбения ден на Исмаил и Теодора. Божието Слово казва, което Бог е съчетал, човек да не го разлъчва. Нека с уважение и радост започнем този тържествен момент. Моля всички да се изправят и да посрещнем кумовете. Сега нека да посрещнем младоженица, придружен от своята майка. А сега, нека всички да посрещнем булката, придружена от своя баща, нашите горни благословенци. Сега ще поканим длъжностното лице по гражданското състояние, Айтайн Мурат Али, която ще извърши законното сключване на гражданския брак. Уважаеми младоженци, скъпи кумове, родители, гости и много уважаем пастор Ангел. Днешният ден е празник за нас. Исмаил и Теодора, водени от голямата си любов, заявиха, че желаят да сключат граждански брак. Уважаеми младоженци, документите, които сте представили, отговарят на изискванията на Семейния кодекс. Но преди да пристъпим към самото подписване, вашето желание. Вие, госпожице Теодора, съгласна ли сте да сключите граждански брак и да приемете за свой законен съпруг господин Исмаил? Да. А вие, Исмаил, съгласен ли сте да сключите граждански брак и да приемете за своя законна съпруга госпожица Теодора? Да. А вие, уважаеми кумове, Исуф и Нели, убедени ли сте, че младожениците се познават достатъчно добре и по своя воля са решили да сключат граждански брак? Да. И не забравяйте, вие сте законни свидетели на бракосъчетанието.
Бъдете занапред добри приятели и съветници на младото семейство. Уважаеми младоженци, в изпълнение на искреното ви желание и съгласно законните изисквания на нашата страна е съставен акт за граждански брак, който ще помоля да подпишете заедно с вашите свидетели. Моля, булката за подпис. Пише ли ти химикал? Уважаеми младоженци, и вече тържествено мога да обявя гражданският ви брак за сключен. Който доброволно се сключва между вас. Отпечатък е за честност, вярност и преданост на мъжа към жената и на жената към мъжа. Линията на пръстена няма край, както не бива да има край вашият стремеж и любов и един към друг. Както е безкраен овалът на вашите пръстени, така безкрайна да бъде любовта ви във вашите сърца. Моля комата да подаде пръстените. Мило семейство, вие вървяхте до сега по различни пътеки. Вашата любов сля тези пътеки веднага. По белия път на щастието дойдохте, за да вървите ръка за ръка, рамо до рамо, през целия си живот заедно. По-лесно се посрещат неизгодите от двама. По-пълна е радостта в дом изпълнен с добри думи и дела. Живейте с равни права и равни задължения в съвместния си живот заедно. Истинската любов, тя започва от сегашния миг, от сегашния ден. Помнете, сключването на гражданският брак е не само един официален акт, но и тържествен акт, свята клетва е пред самите вас, вашите родители и близки. И сега, нека този ваш съюз, плод на голямата ви любов, бъде ознаменуван с първата ви брачна целувка. Горчиво! Предаваме документите от току-що сключения граждански брак с пожелание да съхраните любовта си чиста и свята.
Честито и бъдете щастливи! Нека да поздравим младоженците с аплодисменти. Слава на Бога, освен че вече са семейство пред закона, сега предстои да потърсим Божието благословение върху техния съвместен живот. Библията ни насърчава, а на всичко това облечете се в любовта, която свързва всичко в съвършенство и единство. Сега с радост каня пастор Мехмет Русев, който ще сподели Божието Слово. Слава на Бога, скъпи свети в Господа, скъпи приятели, скъпи младоженци, нека Божията благодат, мир и любов да бъде върху всеки един. Скъпи младоженци, днес пред Бога и пред това свято събрание, вие дадохте своите обещания и потвърдихте своя брачен завет. От този момент нататък вече не вървите по пътя на живота по-отделно, а заедно, като едно семейство, съединено от Божията благодат. Искам да ви насърча нещо. Помнете, че истинската сила на едно семейство не се крие в богатство, успеха или човешки способности. А истинската сила на едно семейство се крие в Божието присъствие. И аз ви благославям с Божието присъствие. Искам да ви кажа нещо, че ако Господ е център на вашия дом, Той ще ви дава мъдрост, когато не знаете какво решение да вземате. Ще ви дава мир, когато преминавате през изпитания и сила, когато човешките сили не достигат. Искам да ви насърча с един стих от Божието Слово, където е написано в Колосяни 3 глава 14 стих. И там се казва, а над всичко това облечете се с любовта, която свързва всичко съвършено в единство. Нека кажем амин. Затова ви насърчавам, скъпо семейство, пазете любовта си, прощавайте си бързо, молете се един за друг и никога не позволявайте нищо да заеме мястото на Христос във вашето семейство. Нека Господ да благослови дома ви, да ви изпълни с мир, радост и духовно единство. И аз се моля, нека ръката на Господа винаги да бъде върху вас, да ви води при всичките дни на живота ви. Искам да ви благословя с едно благословение, където е записано в Числа 6 глава от 24 до 26 стих. И там Божието Слово казва следното: Господ да те пази и да те благослови, Господ да осяе лицето си над тебе и да те покаже милост, Господ да издигне лицето си към тебе и да ти даде мир. Амин. Нека Божият мир, Божията закрила винаги да бъде върху вас. Амин. Сега, скъпо семейство, Бог да благослови вашето семейство. И с това ще завърша, това е много важно. Нека животът ви заедно да бъде свидетелство за Христовата любов и вярност. Амин. И нека Божията благодат, мир и любов да бъде върху вас. Амин. И помнете, нека Христос да бъде център на вашето семейство. Амин. Бъдете благословени и Божият мир да почива върху вас. Нека кажем амин.
Благодарим на пастор Мехмед за насърчителното послание. А сега искам да поканя пастор Христо Якимов да отправи словото благословение към младото семейство. Привет на всички от това събитие. Аз лично ще се опитам да се въздържа емоциите. Искам да ви кажа, че съм искрено щастлив и благодаря на Бога, защото през целия този път извървяхме заедно, извървяхме го пред Бога, много молитва, подкрепа, благословение, за което искрено се радвам, че днес с моята съпруга можем да бъдем на това място и да се радваме на това, което Бог е направил и това, което Бог прави. Искам в самото начало, на това, което ще споделям, да ви кажа, че това е за всеки един от вас е добър избор. Много добър избор. И не го казвам просто защото сте двамата и защото от тук назад вече няма, но го казвам поради всичко това, което съм преживял пред Господа и всичките онези молитви, които съм казал пред Него и всичко това, което съм споделил, за да може то е било от Господа и днес става реалност, за което ние благодарим на Бога. Знам, че Исмаил и Теодора ме разбират в този момент. Искам да ви споделя нещо, с което искам да ви насърча и да ви дам някоя насока относно семейството. И ще прочета един много така познат стих за онези, които четат Библиите. И той се намира в Амос, 3 глава, 3 стих. И там казва така: ще ходят ли двама заедно, ако не се съгласят? Ще ходят ли двама заедно, ако не се съгласят? Вие сте съгласили да ходите заедно. От тук нататък вие ще бъдете заедно. Вие ще ходите заедно. Вие ще живеете заедно. Вие ще остареете заедно. Вие ще бъдете благославени от Господа заедно. Вие ще градите заедно. И вие ще събаряте заедно. Това ще го направите заедно. Защото в този момент, в тази точка на вашия живот, което е много важно, брака е един щастлив момент. Сватбата е един от най-хубавите моменти от днескашния ден. От утрешния ден вече, когато се събудите, започва вашата отговорност един към друг. Искам да ви задам един въпрос. Не само на младите, но на всички вас. Кога започва Божието благословение в един брак? Кога започва това благословение на Господа? Когато застанем на този момент и искаме, дали ще е Исмаил и Теодора или някой друг, можем ли да кажем кога започва Божието благословение в тяхния живот? Нека да ви кажа нещо. Божието благословение в живота ви е започнало от мига, в който е свързал сърцата ви. В мига, в който той е привлякал Теодора към Исмаил и Исмаил към Теодора. Момента, в който вашите сърца си казали да, за да преминат през всичките трудности и през всичките неща, хубави и лоши моменти и борби и изпитания, за да можете вие да застанете днес на това място. Защото Господ е благоволил в това. И Той е поставил тази любов във вашите сърца, за да сте готови един на друг за всичко. И ако вие днес се питате, кога започва Божието благословение, от мига, в който се запали огъня на любовта във вашите сърца,
От бега, в който вие не знаехте какво ще продължи и какво ще се случи оттам нататък. Оттам започна Божието благословение върху вас двамата. Ако преди това то е било единично за Теодора и единично за Исмаил, и Бог ви е благославил, защото това е най-красивата, прекрасна, чудесна жена и за Исмаил. И това е най-прекрасният мъж за Теодора. Най-хубавият човек. Човека, в който сега в този момент и на двамата гори онзи огън на любовта. И той е даден от Господа за вас. Днес ние ще ви благословим. Днес ние ще ви представим пред Бога. И искам да ви кажа, че много пъти, когато ние стоим на предсватбено тържество, хората, вярващите, сме свикнали повече да гледаме към Бога. Нали? Нека Бог да ви благослови. Да, нека да ви кажа нещо много истинно и много важно. И това е първата ми насока към вас. Господ ще ви благослови. Той вече е започнал да ви благославя. Той вече е направил път там, където няма път. Той е събрал два живота в един. И неговата воля е днес ви да сте на това място и да бъдете благословени. Защото Той ви е събрал. Но тук нататъка, онова, което ще се случи във вашия живот, зависи от вас двамата. Какво ще стане след 5 години, зависи от вас двамата. Какво ще се случи след 10 години, зависи от вас двамата. Бог ви е дал нещо. И то е скъпоценният бисер на семейството. И това е любовта. Ще успеете ли да го съхраните? Ще успеете ли да изградите и да надграждате на тази божествена любов, която Бог ви е дал? Защото още в Библията Бог казва, че човек ще остави баща си и майка си и ще се превърже към жена си и те двамата ще станат една плът. Там, в този стих, Бог говори за това благоволение, защото любовта от Господа се дава. Ние срещаме много хора в живота ни, но само за един човек Бог запалва сърцето ни истински. Само за един човек Бог поставя този човек вътре в нас. И ние знаем, че това е дълбочината, широчината, височината на всичко онова, което Бог има за нас. Това е същинския смисъл. Тази любов, която имате един към друг. И първият ми апел, съвет е: вземете тая любов и не я пропилявайте. Надграждайте над нея. Не консумирайте от нея. Трупайте като съкровище, трупайте отгоре. Не дейте взима от отношението, не злоупотребявайте с любовта на другия, един към друг. Защото тогава започвате да консумирате от вашия партньор. И казвате: аз знам, че той ме обича, той ще ми прости. Нека да не се стига до точката на прошка. Нека да не се стига до точката на скандали, на проблеми, на ситуации. Защо трябва да се стига до този момент? В 1 Коринтияни 13 глава е описано какво е любовта. Даме определението за любов. И апостол Павел говори за това. И нека да ви кажа нещо. Няма нужда да научавате какво казва апостол Павел за любовта. Че тя е дълготърпелива, че тя е милостива, че тя на всичко хваща вяра и така нататък. Защото тази любов, вие ще имате целият плод на любовта. Във времето, в което живеем, едно от нещата, които Сатана се опитва да унищожи, това е любовта. Защото започва пророчеството на Христос с думите: любовта на мнозина ще охладнее. Не позволявайте любовта ви да охладнее. Ще дойде противника и ще се опита да налее вода във вашия огън. Не му позволявайте. Не позволявайте на противника да застане между вас. Не позволявайте на никой да застане между вас. Защото сега вие двамата сте едно цяло. Когато Божието Слово в Битие говори,
че човек ще остави баща си и майка, ще се привърже към жена си. Еврейският превод там говори за 2 листа. Буквалният превод е 2 листа, които са залепени един за друг. Буквално залепени. Можете ли да ги разделите? Не. Това е Божието намерение за семейството. 2 листа, които са слепени. Този брачен завет между мъжът и жената, който никой няма право да го наруши. Нито вие, нито който и да е. И всеки един, който се опита да наруши този брачен завет, той се обръща срещу Господа. Затова това, което искам да ви кажа е, че отговорността е изцяло ваша. За това, което ще се случи утре във вашия дом. Това, което ще се случи утре във вашето семейство. Градете. Един мой колега пастир, който много уважавам и обичам, в една такава проповед във връзка с семейството казва така. И там, когато говори за мъже, той казва така: качи се един глупак на брачния олтар и слезе един обвързан глупак. Аз ви благославям. Глупостта никога да не бъде между вас. Бъдете мъдри. Премислете всичко това, което ще направите. И знаете, че от тук нататък имате много сериозен приоритет. Това е Бог и вашия партньор. Това е приоритет. Ако вие следвате този приоритет, Господ винаги ще бъде до вас. И Той винаги ще ви благославя. Ако ние вървиме в принципите, които Господ ни е дал, Той ни благославя. Без значение времената, в които живеем, без значение колко е трудно или леко в една държава, ако ние вървиме в Божиите принципи, Господ ни благославя. Така че нека вашият приоритет в живота ви ще да бъде Бог и семейството. Бог и човека за тебе. Както живеете за Господа и обичате Бога, защото знам, че го обичате, така живейте и за човека до себе си. Никога не позволявайте на странични суетни неща, за които Соломон много говори за суетата на този свят и казва: всичко е суета. Да, всичко е суета, но има неща, които не са суетни. Едното е вярата, посвещението към Господа и на второ място е семейството. Тези две неща не са суетни. Тези две неща са благословени от Господа. Те са смисъла на всеки един човешки живот. От тук нататък вие започвате и ставате една единица. И вече на вас хората ще гледат като едно семейство. Много е важно какво ще бъде облика на вашето семейство. Много е важно къде ще поставите Бог във вашето семейство. Дали ще го поставите в центъра на вашия живот и в смисъла на вашия живот, или ще го игнорирате и ще го ставите някъде в средата. Аз мисля, че вие двамата имате много добър пример за това. И виждате жертвата, която хората, близките ви, семейството са правили около вас заради Господа. Вземете този пример, защото това е славно нещо. Защото онзи, който поставя Господ на преден план, онзи, който поставя живота си в Господа. Апостол Павел казва в Коринтияни 15 глава 58 стих: трудът ти в Господа не е напразен.
Има много трудове на тази земя, които ще бъдат празни и които остават празни, които нямат никаква стойност. Но има нещо, което трае за вечността. И това е нашият труд в Господа. Бъдете семейство, което ще бъдете посветено на Бога. Бъдете семейство, което няма да имате нужда да някой да ви благославя, но вие да бъдете за благословение. Бъдете генератори, които ще излъчвате Божията любов, ще излъчвате Божието благословение, ще благославяте всички онези, които са около вас, до които Господ ще ви даде възможност да достигнете. Бъдете онези, които ще бъдете първи и ще спечелвате всяко едно състезание, за да виждате силата на Господа. Бъдете като онази самарянка. Идете и пийте като семейство от водата, която Господ ви дава. Защото тази вода ще стане извор в вас. И тя ще извира. И тогава ще идват хора. И те трябва да идват, за да отоляват жаждата си при вас. И когато утрешния ден дойде и дойдат при вас и ви кажат: Теодора или Исмаил, помогнете ни. Тогава вие ще усетите, тогава вие ще имате това, което да дадете на тези хора. Тогава вие ще бъдете за това благословение. И ще кажете: да, цялата ни любов, цялото ни живеене заедно има смисъл. Защото това е нещото, което Бог иска от нас. Бог не ви събира просто за да се плодите, размножавате и да имате деца. Това Той ще го благослови. Но Той ви благославя, за да бъдете единица. За да бъдете част от Неговото царство. За да бъдете за това благословение, от което Той има нужда. Господ ви е събрал, за да може Теодора да покрива всичките онези минуси на Исмаил. И Исмаил да покрива нейните минуси. И когато двамата сте един за друг, да вървите заедно и да бъдете силни, защото поединично не сте. Няма да забравя на времето с моя баща, когато оряхме и отиваме да вземем 2 вола. И той, който беше там в стопанството и ни даваше волове, каза: ще вземеш този и този. Този е стар, този е млад. Ще сложиш възрастния, стария отвътре, а младия ще го сложиш отвънка. Защото той вика: младия бърза, но ония вика ще го възпира. И на завоите вика: младия вика ще бърза, а другия вика ще взима плавно завоите. И така вика, плодът и оранта ще бъдат дълбоки и качествени. Бъдете като тези 2 вола. Да се комбинирате и така да бъдете заедно, както Господ ви е дал да бъдете заедно. Защото Той вече ви благославя. Той вече излива във вашия живот. Той вече има намерение за вас като семейство. Не го пропилявайте със суетни неща. Не пропилявайте живота си само с работа. Не пропилявайте живота си само с веселие. Не пропилявайте живота си с празни моменти. Но ние като служители ви казваме, че най-важното и смисъл на всичко е животът ни да бъде посветен в Бога и да извършим онова, което Бог има. Бог има нещо за вас. И Той иска вие да го направите. Няма да има друга Теодора и друг Исмаил. Няма други. Това сте вие. И Бог има план във вашия живот. И Той иска вие да го направите. Не само да бъдете силно семейство. Не само да бъдете щастливи. Не само да бъдете благословени. Но да бъдете за благословение. И през вашия живот да тече онова помазание на Бога. Онази пълнота на Господа, която Бог иска да изяви чрез вас. Така че, скъпи млади хора, от днескашният тържествен момент, в този добър избор, който направихте,
започва вашата отговорност. Един към друг, към Бога. Градете мъдро. Градете с водителство. Учите ви да бъдат обърнати винаги към Бога и един към друг. Бъдете най-добрите приятели. Ако някой от вас започне да търси външен човек, за да споделя сърцето си, това означава, че това нещо не е наред. Човека трябва да бъде човека, който можеш да споделиш всичко съкрушено, съкровено, всичко, което те вълнува. Бъдете с приятели, бъдете партньори, бъдете със служители, бъдете си помощници. И най-вече не забравяйте, че съпруг и съпруга. И нека Господ да бъде в живота ви. И Той е там. И ако вие сте с Него, Той е там. Той ще бъде с вас всеки един миг. И когато минавате през долината на мрачната сянка, Той ще бъде с там. И вие ще усещате Неговата сила, вие ще усещате Неговото водителство. Той ще прави път там, където няма път. Той ще ви благославя така, както до сега не сте преживявали това благословение. От тук нататък вие ще видите онези благословения, които Господ има за вас. Защото докато човек е самичен, Господ го благославя частично. Истинското благословение идва в тази пълнота на семейството. И вие ще видите от тук нататък това, което Бог има за нас. Предаваме ви на Божията благодат, на Божията сила и на Неговата пълнота. И знам, че тук са се качили едни мъдри хора и ще слязат едни обвързани мъдри хора. Не само красиви, но и мъдри. От колко време има, откакто сте заедно с Маил? Не знаеш. Не знаеш. Кой е любимият цвят? Не знаеш. Нямаш да има въпрос. Нямаш да съм аз. Теди, кой му е любимият цвят? Зелено. Браво. Какво ни яде? Лук. Браво. Някой ти подсказва. Нейната майка. Нейната майка. Ей, много се радваме за вас. Господа ви благослови. Аз предлагам да се дойдете тук отпред и да коленичите. Дали не е проблем за вас? Има ли някой друг, който аз да е познал? Лаки тук горе, брате. Наистина в знак на съгласие. Защо в знак на съгласие? Защото Библията казва, че в каквото се съгласят двама или трима, ще им бъде. Днес ние се съгласяваме заедно за благословението на това семейство. Те си обещаха, че ще бъдат заедно и сърцата им говорят това. Нека наистина да протегнем ръце и да ги благословим. И аз ще помоля брати Мехмед. Моли се. Алелуя. Нека да протегнем ръце върху тях. Алелуя, алелуя. Скъпоценни татко, ето ние издигаме това младо семейство пред Тебе, Боже.
Ние издигаме Смаил и Теодора пред Тебе, Господи. През всичките дни на живота им да бъдеш центърът на това семейство, Господи. Молим Те за Твоята закрила, Господи. Молим Те за Твоето помазание, Господи. Молим Те през всичките дни на живота им да бъдеш с тях, Господи. Господи, молим Те, те да бъдат тройното въже, което не се къса, Боже мой. Смаил, Теодора и Исус Христос. Господи, молим Те, Ти да бъде центърът на това семейство, Боже. Благослави, Господи, да бъдат пълни хората, да идват при тях, да пият от тази жива вода, който си вложил в тях, Боже мой. Молим Те за Твоята закрила. Молим Те за Твоята протекция, Господи. Молим Те благословенията на Авраам, Исак и Яков да почиват върху тях, Господи. Пази ги, закриляй ги, Господи. Господи, молим Те, Господи, Твоята благодатна ръка през всичките дни на живота им да бъде върху тях, Господи. Бъди с тях, Господи. В името на Исус казваме Амин. Татко Небесен, ние Ти благодариме, защото очите не виждат делото Ти. Делото Ти в живота на тези двама млади. И ако някога нещата бяха толкова невъзможни за тях, а когато нещата бяха толкова трудни за тях, Господи, Ти правиш път там, където няма път. Ти, Господи, избръсваш всяка сълза и я обръщаш в радост. Ти запълваш всяка празнота и даваш мир. Господи, Ти си Той, който осуетяваш планове, за да можеш да изградиш съвършен план. И ние Ти благодариме за това, че Ти събори всички онези човешки планове, мисли и неща в живота на тях двамата, за да ги събереш заедно и днес те да стоят пред благодатния Ти престол и да протягаме ръце за благословение и знаеме, че Твоята ръка на благословение сега е върху тях и Ти ги укрепяваш. И знаеме, че Господи, ако греха и ако трудностите се увеличава в живота им, Господи, ще се увеличава и благодатта Ти, за да могат да преуспяват, за да могат да се борят, за да могат да успяват във всичко и да останат в тази любов, в която днес Ти ги свързваш. Моля Те в името на Исуса, благослови ги, за да надграждат тази любов. Давай мъдростта, не човешката, не, Господи, мъдростта на културата, но дай им Твоята мъдрост, чрез Твоето Слово, за да могат чрез нея да градят брака си. Ти ги свързваш в едно и Ти ги благославяш. И ние Ти благодарим за това. В името на Исус. Ето както съм бил с вас до сега, казва Господ. И за напред ще бъда с вас. Дръжте се за мене, казва Господ. Обиздигайте погледът си към мене, доверявайте ми се за всичко това, през което преминавате, защото аз непременно ще ви успокоявам. Ето аз изцелих сърцата ви и продължавам да ги изцелявам. Затова доверете ми се, казва Господ. Дълбоко в сърцето си доверете ми се, казва Господ. Аз ще бъда с вас през всеки един миг на живота ви и няма да ви оставя. И ще виждате благословението, което имам за вас. Да, и ще ви водя, казва Господ, бери кармандихей, и ще ви наситя. Орама сила бери лири хара папа, силата ми е върху вас, за да отнема всяка немощ, за да ви дам да бъдете силни, където сте слаби. Рома и Санта бери хара папа, дръж се за мене, чадо моя. Дръж се за мене. Доверявай ми се. Защото аз чувам всяка ваша молитва. Аз съм чул всичките ви молитви и те стоят пред мен, казва Господ.
когато не виждахте изход, когато си мислихте, че всичко се разпада, аз ви давах сила да продължите напред. Аз укрепявах сърцата ви. Бъдете силни, каза Господ. Бери, лай, сила, бери, хара. Благодаря ти. Благодаря ти. Благодаря ти. Елей на помазание. В името на Исус. Амин. Скъпи младоженци, нека Божие, като казва Божието Слово, облечете се в любовта, която свързва всичко в съвършенство. Амин. И Божието Слово също така казва: двама са по-добре от един, защото ако падне единият, другият ще го вдигне, както казва другаря си. Искам да кажа няколко наставления. Молим се Господ винаги да бъде центъра на вашето семейство. Да ви пазя, да ви благославя и винаги ви да стоите в него. Така че вярваме, че вие днес получихте това Божие благословение. Ходете във вяра и следвайте Господа. Пътя да извървите и до края. Знаем, че един ден ще получите една голяма награда. И това е венеца на живота. Нека Господ да ви благославя всички ви и благодарим на всички, които бяхте съпричастни заедно с нас тази радост. Бог да благославя всеки един от вас. Това е знак, че идва светлина. Амин. Нека да излязат отпред хората. Добре, може да се. Rabbim size versin. Çok çok sevgili, hiç sahi bırakmayasınız. Saygı da izlemek yapacağına. Hiç ayrılmayın. Винаги да бъде вас, да ви пази всичко ми на брате, който Господ ни обича да пази. Чисто се стане Господа и Бог се винаги ръката ми да бъде в вас. Обичаме Господ и винаги ще бъде с вас. Ще се на сестраци? Да, с едно семейство с компания. Честито. Готово да благословя. Amin.
Oyunculuk yolunda gerçek en çok Teşekkür ederiz. Благословен здравето на Исус Христос, съпругът ти, като станете семейство, да имате да действате до края на Божието и да вършите волята на Бога. Git mami'nin yanına, beni babanın yanına. İzzetlerime Cem seni karlarla. Oo, çok. Say onu mu? Nerede bu bizim fotoğrafı yaptığımız İbo nerede? İbo gel ver ya. Enter baksana. Aa, ne oldu buna? En çok foto yaparsın bize. Nereye koyalım mı? Çok gelmesin sana. Benden sana. Дъжте се, вижте се, оставайте се на безтрудности, Боже, Бог, ще се видите с самче. След като ме... И аз съм известна.
Трябваше да ги дадат. После ще си ги вземеш. Пожелавам ви много щастлив семейен живот на Господа. Много деца да има. Хайде, Ваня. Вейте, че видим маска на Валичи ли е Öbür şoför işte taksi gelince aldı. Ben çok çabuktan Bırak mı? Söyleyeyim diye. Emre. да сте силни, да е силата във вас, когато нямате сила. Заедно ръка за ръка, цял живот. Да се радвате на деца, на внуци, на правнуци, на всичко. Благодаря. Бъдете благословена, бъдете мъдра. Нека Бог да ти даде мъдростта, която е от Господа. Отхвърлям бях от всички, но ти ме намери. Прегърнам с твоята любов, татко мой. Нищо не е ценно повече от тебе. Името ти е на всяко друго име. Чрез твоето име ще пренесе планините. Чрез твоето име ще вървя над водите. И не се страхувам от нищо зло. Ти си с мене, татко моя. Остани е в теб, Исус. Аз оставям се в твоите ръце. Огъня ти да гори в мен. Жадна е душата ми за теб. Отхвърлен бях от всички, но ти ме намери. Прегърна ме с твоята любов, татко мой. Нищо не е ценно повече от тебе.
ще вървя над водите и не се страхува от нищо зло. Ти си с мене, татко радостта ми е в теб, Исус. Аз оставям се в твоите ръце. Огъня ти да гори в мен, жадна е душата ми за теб. Радостта ми е в теб, Исус. Аз оставям се в твоите ръце. Огъня ти да гори в мен, жадна е душата ми за теб. Няма на къде да отида аз, няма на къде да отида аз, освен при теб, освен при теб. Няма на къде да отида аз, няма на къде да отида аз, освен при теб, освен при теб. Няма на къде да отида аз, няма на къде да отида аз, освен при теб, освен при теб. Няма на къде да отида аз, няма на къде да отида аз, освен при теб, освен при теб. Аз оставям се в твоите ръце. Огъня ти да гори в мен, жадна е душата ми за теб. В теб, Исус, аз оставям се в твоите ръце. Огъня ти да гори в мен, жадна е душата ми за